И като говоря за щастие, в този момент аз искам да ви съобщя една красива, вълнуваща новина лично за мен. Докато с вас обсъждахме важните теми от деня, получих съобщение от моята съпруга Марина, че съм станал за втори път баща. Искам да ви го съобщя и на вас, да се преживеем заедно тази радост, защото всяка сутрин аз ви казвам първото добро утро и ви приветствам в нашия телевизионен дом и вярвам, че ние сме част от едно семейство. Ние, като хора, които се занимават с важните теми за вас, зрителите, така че искам да ви кажа това. Днес на белия свят се появи моята втора дъщеря Сандра. Родила се в родилното отделение на Майчин дом под лекарските грижи на доктор Веселин Дяволов. Искам да му благодаря и на него и на целия лекарски екип. Да благодаря на Марина, че стоически успя да балансира грижите за Тамара, която вече е почти на 4 години, но е много щастлива и горда сестра. И успя да износи второто ни дете Сандра. Тя е с размери 53 см, тежка е 3 кг, 360 грама, едно малко парченце, което обаче вече е целия ми свят и го допълва по един блестящ начин. Радвам се, че мога да ви съобщя това нещо и се радвам, че можем всеки един ден заедно да изживяваме истински вълнуващите моменти от живота. Живота е чудо, не го забравяйте и той продължава по един много красив начин. Ще продължи и утре и ще бъдем заедно, когато отново ще ви кажа първото добро утро точно в 6 часа. Благодаря на Марина, благодаря и на вас, че бяхте през целия ден наши зрители. Ако случайно нещо изпуснете, може да наваксате и на платформата BTV+. Ще се видим утре. До скоро. Thank you.